Здравейте хора от YouTube, аз съм Дабостър БГ и в момента започваме поредица на Strands Deep. Както виждате, в момента сме в май самолет, да, по кривата се личи. Тук не може да се ходи. Малко съм поиграл, да, бях поиграл маничко. И тук сега знам какво да направя, но ще ви обяснявам. Значи, отдолу има, както виждате, меню. Сега ще направим софтуер нещо такова. Ще вземем запалката и ще го запалим, като задържим. Той се запалва, се го вземаме и с това го пием. След което може да крафтваме и да билдваме неща. Нека да го затворя. И нека да се върнем обратно на мястото ни. Надявам се да се чувам добре, да не се чувам зле или пък много слабо, или пък много силно. Но знам, че в момента самолета ще се разбие. Ето, гледайте тук. Някъде. Ето. Разбихме се. Надявам се да не се чува много силно, като в играта, аз също да се чувам. Нека да се наслаждавам на гледката, ви и там се разбивайте. Да, интересна гледка до някъде. Вижте се как се накланя, което ми харесва. И са го направили целият самолет да се накланя. Не знам. Но тук в началото напуска в вода и до тук съм играл. Чакайте. Да излезе малко да спъвам въздух. Ще го направим. Ето руската. И на лодката. Ще е най-зле. Най-добре. Аз пък е най-зле. Нямаме да въздух почти. Самолетът гръмна, буквално. И ето ни. И в лодката. Колко близо до остров. Да вземем греблото със се. И да отидем на островът. А като цяло, сигурно ще знаете, целта на играта е да оцелявате, да оцелеете максимално много. С дропваме. Ето и до тук съм. Виждаме, има разбит кораб. Нека да съберем пръчки. С две се вадим нощото. Се занимайте. Вие ще разлучите играта, тя не е трудна за разлучване. Просто аз не съм играл много и заради това не съм я разлучил. Няма да правя много дълги епизоди, някъде около 15 на минути ще са. Нещо мога да правя на този кораб. Мани. Дишате. Играта е алфа, май. Не съм много сигурен. Може и да е бета. Не, мисля, че беше алфа. И не ми е закупено с Steam. Виждате как дървото се надига, като го сечем. Това е бък. Сега може да се го сечем пак с ножа. И ако искаме да го направим на пръчка, още един път да го сечем. Да, още се сече. Ето, нека да ги вземем и да щупим това. Но от него ще го направим на дърво само. Ето така. Не мога да го взема. Аз мисля, че мога. Нищо. И само листата ще ми трябва. Виждате, има си добра играта, виждаме рак. Дано да може да го бием. О, да.
има други, не? Аз искам дървото, такова ме. Нека да се наслаждаваме на най-якото чупене на дърво. Ето. Не е място. Тя ще не изпълня тук. И странното в Stranded Deep е крафтването. Всичко се слага на земята. Campfire, да се крафнем. Който ще го сложим на високото. Тук. Нека да го сложим ракът. Да го дигнем с ракът. Казах се пече. Но това не е добре. Печеш се. И да. Знаеш ко? Ти ще стане ли скоро? То май е готово. Да, бежали. Натрових с рак. Нищо. И в играта има кули, които са единствената опасност, ако не умреш от глад. Което е хипертъпо. Аз мога да го направя. Къде изостах аз тук? Моля. Нека да дадем малко коса. Да, това. Нека да се окъпим. Готово. И да. Сметка ме паш. Ще издъхвам това сам. И ако оставя така. Добре да е толкова на брега. Да. И да сменя малко материали и може да приключваме епизода. Това е за първи епизод. Все пак знаете, че първите епизоди трябва да са по-кратки. Окей, да, тук ще приключа нашето видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да се абонирате и да,
Давай до следващия клип, който ще бъде качен утре май. Не знам. Чао!